Какво става, готини пича? Аз съм Пей Чоклетмен. Все още не съм се възстановил след промяната на прякора. Днес ще ви покажем новите Group Stage. Както искате ги наричате. Аз ги наричам Team of the Seasons карти. Защото ма кефът. Показвам ви най-добрата от всички. Днес ще ги разгледаме тези всичките. Но тази е най-добрата. Меси. 90 пейс. 92 шот. 88 пас, 97 дриблинг, 30 дефендинг и 65 физика. За мен тук има няколко грешки. Спида му, пасинга трябва да му е пейса, трябва да е 94, шота 95, пас трябва да е 97-8, дрибла си е добре, дефендинга и физиката така. Но и рейтинга трябва да е 96. Естествено, аржентинец. Какво да кажем, това е най-невероятната карта. Така, следващата. Просто невероятна хора. Неймар, бразилец. 93 пейс, 89 шот, 87 пас, 97 дрибъл, 35 дефендинг и 65 физика. И 4 ли? Да. Пейсинга трябва да му е 96. Шот 90. Пас 85, тук малко съм го дали. Дрибла си е добре. Дефендинга добре. Физиката му е 80 за мен. Даже и над. Какво да ви кажа за тази уникална карта? Просто страшна е. Робърт Левандовски. Просто 83 пейс, 91 шот. Пас 80, 89 дрибъл, 43 дефендинг и 86 физика. Няма какво да коментираме. Антон Гризман, 87 пейс, 88 шот, 82 пас, 89 дрибъл и 34 дефендинг и 71 физика. Просто невероятни с тези карти. Продължаваме нататък с Диего Годин. Страховит 67 пейс, 56 шот, 74 пас, 70 дрибъл. Дефендинга и физиката му са страховити. Дефендинга трябва да му е 96, а физиката да е 92. Продължаваме нататък с Месут Özil. 73 пас. Малко е. 80 шот. Малко е. 90 пас. Хубаво. 89 дрибъл. Хубаво. 27 дефендинг. Малко е. 66 физика също е малко. Но страховита карта. Риад Марес. Невероятен играч. Нямам думи какво да кажа за него. 83 пейс, 83 шот, 84 пас, 90 дриблинг, 34 дефендинг, 62 физика. Просто невероятна е тази карта. Халфовата линия да продължим. Гюндоган. 77 пейс е много малко. 83 шот е добре, 90 пас и 90 дрибъл също е добре, 70 дефендинг и 78 физика също е добре. Мисля, че дефендинг трябва да му е леко вдигнат. Как сме се насочили Мусат Дембеле? Той 83 оверал му трябва, или 5-6. Ай, 4 му е добро, 2 му е малко. 86 оверал, 77, 78 шот, 80 пас, 85 дриблинг, 65 дефендинг и 56 физика. Просто добър е. Та карта на Фелипе Луис. Невероятна е, просто цъкаш с нея. Просто е супер тази карта. 82 пас, 66 шот. Трябва да му е вдигнат леко. 83 пейс, 82 дриблинг, 87 дефендинг и 85 физика. Много хубава е тази карта. Уникална. От защитата тая карта на Даниел Алвеш най-ме кефи. Просто от уважение. Просто той невероятен хора. Аплодисменти за него. Алвеш. Бразилец 89 трябва да му е оверал. 78 пас, 76 шот, малко му е шота. Поне 83, 4 шот. Все едно пейс също е много малко. 86 дрибъл, добре. Дефендинга също му е много малко. Физиката също. Ферман. Не е познат.
не е толкова познат за мен. Ето ги. 87 дивнинг, 89 ханг, 56 кичинг, 90 рефлекс, 40 спид и 88 постинг. Това беше титулярния състав, сега ще се насоча към този непознатия, няма да го говорим. Джеко. 70 пейс, 85 шот, 77 пейс, 78 дрибъл, 38 дефендинг и 80 физика. Абе, хипер е тази карта, бе. Адурис, тя също е доста добра. 73 пейс, 90 шот, 73 пас, 86 дрибъл, 56 дефендинг, 54 дефендинг и 86 физика. Супер. И Марко коментирахме, ето и най-готината карта. Халфата линия, 83 пейс, 65 шот, 83 пас, 83 дрибъл и 78 дефендинг с 75 физика. CDB, няма да коментираме. Петър Шмайхел, всичко е перфектно на Шмайхел. 85 дивнинг, 82 хангинг, 88 кичинг, 87 рефлекс, 67 спид и 82 постинг. Каманката. 80 пас, 91 шот, 71 пас, 87 дрибъл и 52 дефендинг с тази уникална физика 87. Невероятен е. И от тук останат Варан и Мертенс. Варан с уникална защита, която му е много. 63 дрибъл, 83 физика, която също му е малко му е. 63 пейс, 45 шот и 80 пейс. 30 ментенс хора, 92 пас, 87 шот, 86 пас, 90 дрибъл, 44 дефендинг и 64 физика. Уникален е просто. Просто е уникален. И мисля, колкото да има да направим на малко драфтче, да се падне нещо. Пауло Малдини, хора! Така. Се припречем към испански, за да можем да имаме някакъв шанс за Меси и Неймар. Информ Рамос или Годин. Габи. Така, Дринквотър. Добре. Защо е? Защо, господи? Айде. Мовембър Меси. Нямаме нито една Мовембър карта. Добре. Трябва да разчитаме на резервичките, значи за Мовембър карта. Айде. Юмтити, да! Супер защита става, хора. Мале, този драфт ще го вземем, предчувствам го. Айде Дринквотър да изчезне от тук, ако обича. Абе, само Меси ни трябва подясно такова и ще е супер отбора. Но топа ни се пада. Няма да я го сложим, хора, просто. Айде, да е едно дясно крило, да е. И колкото да играем. Колкото да е 100 кемистрито, бива. Няма нито една Мовембър карта. Ето една Мовембър карта, хора! Yes! Няма да е ползване на Мовембър карта. Още една Мовембър карта! Така! Перфектно! Come on, baby! Здрава да слим! Yes! Мале, хора, това граф не го лизим, хора. Мали, Неймар. Айде, те тия ми се правиха на силни. Саутхемптън с Мовембър карта Меси и Неймар. Паднах от тия 3 на 1. Както, обаче аз сега ги бих. Не, 2 на 0 паднах. Така ми го връщам. Браво, бе, браво. Хетрик на Дорис, браво, бе.
Браво, момчета. Има бележи. Браво! Мисля, че стана доста добър клип. Показахме ви картите. Драфче изиграхме. Не! Много лошо. Паднахме от Акпом. Не паднахме от Арсенал, а от Акпом. О май гот! О май гот! О май гот! Омага, хора! Не, това не може. Това не може да бъде, хора. О май гот! Дрис Мертенс. Не, и Ван Бастен пакнах преди малко. Омага, хора. Омага. И между другото на тази игра, като я актуализирате, има и FIFA 16 драфт. Сега ще се боря отново за новембър карти. Това драфта ще правим Гюндоган. Я туре Гюндоган. Супер. Неймар. Дрис Мертенс. Обаче ще вземем Азар. Тръгнахме да правим. Не, ще го взема от уважение. От уважение ще го взема. Няма какво да прави хора, като имаш Дани Алвес. Взимам го от уважение просто. Просто от уважение. Още една новембър карта, но тук ще е Джеймс Милнер. Тук няма да цъка, защото... Но пък може и да цъка, момент. Не се знае какво ще падне сега в резервичките. За сега нямам. Сега... Това е. Хора, Дани Алвес ще е резерва. Няма може да цъка Дани Алвес. Просто ми трябва да се крила и нападател. Тупа се пада... Той е добре. Той е добре. Мале направихме халфовата линия на тия. На Ман Сити. Такачка, момент. Така, вижте, 90 става. Хендерсон. Новембър карта. Бентеке. 100 кемистри. Просто вече само рейтинга ще си пипаме. Как искам Дани Алвес да цъка, хора. Ма просто не може. Не ни го позволява с... Опа! Хора, няма да правим нищо. Отваряме няколко пака от 25 000. Адлер. Информ. Още няколко пака. 2 пака имаме. Още 2 пака. Добре, поне новембър картата му беше обаче. Пак ли Адлер? Един пеймент гол пак, колкото да има. Може да се падне нещо. Хора, това ще бъде всичко от този клип. Ако ви е харесал, палец нагоре. И ако искате да виждате още такива неща, Team of the Group Stage, дайте лайк и се абонирайте.